Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. Worship his holy name. Sing like never before. Oh my soul. Worship your holy name. Господи Святи, благодарим Ти за този благословен ден. Благодарим Ти, Татко мой, за живота, който подари на всеки един от нас. Благодарим Ти, Татко мой, че Ти благоволи отново да живеем, Татко мой. Господи, благодарим Ти отново, че подари на всеки един от нас живот и този живот в изобилие, Татко мой. Господи, благодарим Ти за водата, за храната, за въздуха, който даряваш на всеки един от нас. Господи, благодарим Ти за Твоята огромна милост, която имаш към всеки един от нас. Молим Те, Татко мой, сега да ни благословиш. Нека наистина, Татко мой, Твоята любов и Твоята милост винаги да бъде с нас, Татко мой. Господи, слей ни в едно. Нека, Татко мой, ние да бъдем благословени от Тебе, Татко. Господи, моля Те да благословиш всеки един от нас с Твоя дух. Нека, Татко мой, ние да работим само единствено за Тебе и да живеем за Тебе, Татко мой. Господи, благодарим Ти за всичко. Амин. Издигаме Те, Господи, в живота си, Татко, като Ти благодариме, Боже, за всичко, което Ти ни дава, Боже. Благодарим Ти за живота, Господи, защото има хора, които са легнали. Молиме Те, Боже, да ни благослови, Святи Боже. Господи, Ти си Бог Авраамов, Исаков и Яков. Идваме при Тебе, Господи, с нашите грехове, Божи, с нашите немощи и трудности, Божи, като очакваме от Тебе, Господи, да вземеш товарите ни, Божи, защото Ти си казал, елате при мен всички отрудени, обременени и аз ще ви успокоя. Идваме при Теб като наш баща, Татко мой, и Те моля да ни благослови, Святи Божи, благослови всеки един брат и всяка една моя сестра, която се е жертвала времето си, за да дойдем и да Те прославим. Благодаря Ти в славното име на Исус Христос. Амин. Намангаме обарвали бе, намангаме оземно ате, ме манга бема дуза терова, турке дева мете суши. Намангаме, о барбари.
Амин. Хайде, сестра Наса ще се моли за всички болни, за всички скърбящи и за всички нуждаещи се. Благодаря ти, Господи, за всичко, което прави за нас, Боже. Благодаря ти за живота, който ти ни дарява всеки ден, Боже. Събрахме се сега, Господи, тук, за да те прославим и да изтегаме в нашия живот. Моля те, Господи, да ни благослови със своето присъствие, Господи. Моля те, Господи, да живееш вътре в нашите сърца, Боже. Та хората, когато ни виждат, Господи, да виждат в нас Твоето лице, Господи. Моля те за всеки един болен, Господи. Придай вяра, Господи, защото ти не виждаш в нашия проблем, а виждаш в нашата вяра, Господи. Ако не ни достига вяра, Господи, придай ни вяра, Татко. Благослови ни така, че да бъдем благословени и за останалите брати и сестри, Господи. Величайте душата ми, Господи. Слава, чест и покор пред Теб, Господи. Моля те за всички, които гледат този лайв. Нека да бъдат опуснати от Теб, Господи. Нека тези, които не са се покаяли, Господи, да се покаят и да те приемат истински, Боже. Благодаря ти за всичко, Боже. Нека любовта ти да живее вътре в нас. Слава, чест и поклон пред Теб, Господи. Завинаги душата ми те хвали, те величае. Не, че съм достойна, Господ, но се наричам Твоя дъщеря, защото ти си ме изкупил с Твоята свята и скъпоценна кръв. Благодаря ти за всичко, Боже. Амин, Господи. Даде възможност да дойдем и да му се покланяме, да го хвалиме, да го отличаваме, защото Thank you.
всеки един мой брат и всяка една моя сестра, Господи, която, Господи, е жертва от скъпоценното си време, Боже, за да дойдем тук и да те прославим, Господи. Благослови всички болни по болниците, Господи, по домовете, по леглата, Татко. Благослови повисти си рака на храни, Татко мой. Моля те за всяка една неизцелима болест, която докторите, Боже, отказват и нямат сили и способност да лекуват, Боже. Когато те кажат, не можем, тогава Твоята благодат идва, Боже. И Ти изцеляваш съвършен, Исусе. Благодаря Ти за Твоето Слово, което, Господи, пада в добра почва и даваме пред Тебе кой 30, кой 60 и кой 100 кратен плод, Боже. Моля Те един ден, когато дойдеш, Боже, да се върнеш в Твоето стане, да си спомниш за нас грешните, да достойните, Боже, за да ни вземеш пред Тебе и да бъдем заедно с Тебе на небето. Благодарим Ти от сърце. Молим Те, Господи, за тези, които гледат, Боже, нашите клипове, които са участници с нас в лайфовете, Боже. Да ги докоснеш там, където са, Боже, да разбера, че без Твоето знание, Господи, без Тебе, Боже, няма живот за нас, Боже. Къде да отидем, Татко, Те биде помощта ни, Боже мой. Благослови ни, Господи, защото се молим в името на Исус.